И така, твой ден продължава. Юлия Павлов, Цветанка Андреева са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Първо, преди да влезем във вътрешно-политическите престрелки, които отново са на дневен ред, даже с конкретни диагнози, говоря за думите на президента Радев за политическата булимия, ми се иска да направите един бърз коментар по отношение на предишния ни разговор с Милен Керемечев и Меглена Кунева. Този разговор беше в посока на това страдали имиджа на България по пътя си към Шенген заради скандала с шпионите във Великобритания, с разстрела на Алексей Петров. Всички тези събития, които се струпаха през последните седмици, ще дадат ли своето отражение? Заповядайте. Аз го слушах внимателно разговор и си мислих, че това ще е своеобразно продължение, само че във вътрешно-политически контекст. И двамата експерти казаха, че имаме проблем с говоренето и според мен проблема е в различието в институционалното говорене. А това какво се случва в криминалната хроника не е най-важното, защото снощи пък имаше, че... Завършете си изречението, защото имаме проблем с вашия микрофон. Господин Павлов, поемете вие, докато се отстрани проблема и ще върна думата на госпожа Андреева, за да си довърши тезата. Да. Извинявайте, случва се жив. Благодаря, ефир. Надявам. Ето доказателство, че сме на живо. Надявам се с моя микрофон да няма проблем. Няма за сега. Не разбирам да има. Значи, вижте, естествено, че ще има отражение. Каквото и да става, ще има отражение, защото противно на всички правила, на всички подписани договори, няколко държави, защото освен Холандия и Австрия, има и други, които се крият за тях. Просто не желаят ние да влезем в Шенген. И те се възползват от всеки повод, все едно дали то е свързан или не, за да попречат на влизането на България в Шенген. Те си имат вътрешно-политически проблеми, правят го за това, плюят на договора, който ние сме подписали. На времето, тъкмо госпожа Кунева като министър, ни обясняваше как... Едно основно правило на Европейския съюз е пакта сунт серванта. Договорите трябва да се спазват. Ние спазваме договора, къде е спазването от страна на Европейския съюз. Аз това мога да кажа, че каквото и да правим. Пък сега, независимо от хубавата, в смисъл тя е много лоша, но благоприятно за приемането на България ситуация с международните конфликти, Украина и така нататък, огромният натиск върху тия две държави, в Холандия ще имат предсрочни избори. Докато не минат тия избори, разбира се, че тяхното служебно правителство никакво решение за приемане на България не може. Много скоро ще разберем, между другото, защото септември, началото на септември е насрочено да бъде взето това решение. Връщам ви думата, госпожа Андреева. Да, имаме проблеми и ние от българска страна, между другото, защото институциите ни говорят по много различен начин. Виждаме едно говорено от страна на президентството, което се явява не просто опозиция на легитимното правителство, се явява критик от чиста, ако щете, идеологическа и геополитическа точка. Самия президент и така неговите говорители са инкубатора на тези лоши новини, на тези внушения. Да речеме, че убийството на Алексей Петров е политическо, че той бил архитект на кабинета. Всичко това, когато е изговорено от президента, е изключително целенасочено, според мен много добре премислено от него и неговите стратези и цели единствено саботаж на самата държава, а той отдавна е подозиран в това, именно към приемането ни в еврозоната и Шенген. Така че това не е просто различие в говоренето на двете институции. Нямаме синхрон. Това, за което говори госпожа Кунева, имаше синхрон. Нали, не е имало президент, който да е срещу, поне официално, срещу присъединяването ни към Европейския съюз. И имаше консолидация, независимо от типовете правителства, докато в момента ставаме свидетели на жестока междуинституционална война. Сякаш имаше затишие обаче. И онзи ден на Шипка, всъщност, нещата рязко се промениха. Диагноза се постави политическа булимия, последваха и политическите реакции. Но дайте първо да започнем от изявлението на президента Румен Радев. Прави ли ви впечатление по-резкият тон, сигнал, симптом за какво е? Хайде и аз да започна така в тази стилистика да задам и аз въпрос. Значи по-резкият тон е
така леко подценява. Не? Тона му е безобразен. Той говори с езика на ранния сталинизъм, ако мога така да се изразя. Такива термини, които се използват, това просто не подхожда на държавен глава в 21 век. И това е ясно. А иначе защо го прави? Защо сега? Той имаше малко затишие, деца вика, аз по-скоро не мога да си обясня затишието, защото идват местни избори. Това е основната причина за реакцията на политиците, каквото и да става в момента. Независимо дали говорим за Румен Радев, управляващи, опозиция. Всички реагират, адресирайки своя електорат, такъв какъвто те го разбират. Радев отдавна вече не го интересува единство на нацията, такива неща. Той се адресира към своя собствен електорат. Госпожо Андреева? Защото, само да допълня, той ще играе на местните избори, както знаем, с независими кандидати или отлюспени от БСП. И тоест, вие правите тази връзка. Говореше се в публичното пространство. Президента го отричаше многократно, разбира се, но вие продължавате да правите тази връзка. Аз съм сигурен, че това е причината и че това е неговото така мотивировка. Добре. Така, определено Радев говори на електорат, не на нация. Той се обръща към конкретна специфична група, която подкрепя него, което обаче се превръща в проблем за цялата държава. Не просто това, че Радев се прави на политик, наистина удря по имиджа на неговата институция. По този начин той обезсмисля институцията на президентството и вижте до каква степен. Не просто имиджува, до степен, в която един от основните органи, които са в така неговия ресор, съвета по национална сигурност, консултативния съвет, не може да бъде свикан от него. И той и не може, и не иска. Което означава буквално институционална разруха. Другото, което е, прави вече впечатление, рецидив на политическото му поведение. Той оспорва всяка една легитимно избрана власт. Говоря за Министерски съвет. Той започна своята политическа кариера с ударите срещу ГЕРБ, управлението на ГЕРБ. Цялата компроматна война, неговия юмрук. Виждаме как се повтаря в епизод от две сега. Отново имаме евроатлантическо правителство, което така доста ясно работи в тази посока. Той отново е на път очипка, само дето не дигна пак от юмрук. И по този начин той руши системата, единствено подчинявайки я на личния си интерес. Тук възниква въпроса, защо ние като нация сме длъжни да плащаме и да издържаме Радев, за да прокарва единствено собствени политически амбиции. Дават ли обаче, от другата страна, поле за хвърляне на топки от страна на Румен Радев в градината на Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС? Защото ето по думите на Радев, овладяват се МВР и службите за опоручаване на изборите и използването им за корисни политически и икономически цели. Знаем какво се случи с рокадите в МВР. Там също много се дискутира. Сега има обяснение на вътрешният министър Калин Стоянов с мотивите, че избира свой екип, на който да има доверие, и резултатите от анализите показват, че работата може да бъде по-ефективна. И все така обаче, дава ли се поле за именно такива топки, които отпраща президента, словесно имам предвид, като атаки към управляващите в момента? Кабинета Денков Габриел. Отново се връщам към това, което казахме в началото. При такова противопоставяне, каквото и да се направи от едната страна, другата ще го атакува. Колкото да смените в МВР, всяко правителство ги прави. И служебните правителства ги правиха. И не са длъжни да дават обяснения защо ги правят. Там се търси целесъобразност, това не е толкова публична сфера. Всички, отново повтарям, всички правителства правиха такива смени. Служебните на Радев също ги правиха. Така че да се търси нещо, което да, всеки министър има право да работи с хора, които са, така да се каже, негови доверени хора. Това не са държавни чиновници. Не ги пази закона за държавните чиновници.
Това е военизирана структура, логиката е друга. И още нещо на финал на нашия разговор. Явор Божанков, депутат от Продължаваме промяната Демократична България, гостува тази сутрин в Здравей България при Виктор Николаев и заяви следното. На Радев трябва да се даде институционален отговор. Лично мнение е, че импичмент е възможен вариант, но най-вече Народното събрание трябва да преразгледа неговите правомощия. Сега, говореше се за импичмент още преди месеци. Аз лично съм задавала въпрос. Добре, тръгвате в процедура по импичмент, която никак не е лека. Мисля, че всички го знаем това. Но дори да е успешна тази процедура, госпожа Илияна Йотова като вице-президент ще продължи мандата. Та тук възниква въпроса, това ще удовлетвори ли онези, които биха пожелали и стартирали процедурата по импичмент, прощавайте. А от другата страна е преразглеждане на правомощията на президента. Това вероятно да мине през конституционните промени. Как ви се струват тези така штрихи, които е нахвърлял днес депутатът от Продължаваме промяната Демократична България Явор Божанков? Реалистични, необходими, чисто като изследователи? Да, да, разбира се, не бива да персонализираме така в момента ударите, за да се промени конституцията. Мисля, че реформаторските сили имаха предвид една особена поправка в конституцията от падане за служебния кабинет, което е изключително важно и то не от гледна точка на Радев, защото всеки може да злоупотреби с тази институция. И между другото, когато сменя шефове на служби и на МВР, а не си избран от парламента, тогава е проблем. Не е проблем, когато правителството зад него застават суверена. Така че има голяма разлика дали служебните кабинети имат право да правят подобни промени и доколко един служебен кабинет препятства създаването на редовна власт. Нали, станахме свидетели точно на този въпрос. Така че е смислено там да се проведе дискусия и да се урежат правомощията, защото всъщност това става една власт, която първо няма кой да я следи и контролира, да. Няма парламент. Второ, тя не е легитимно излъчена. Добре. Тя е временна. Финално изречение от вас, господин Павлов, по темата. Значи, тази такива промени нито са необходими, нито са реалистични. Защо не са необходими? И не могат да се правят промени в Конституцията ad hominem. И до сега нашата Конституция има няколко такива члена, приети заради Симеон Сакскобургготски или заради Георги Пирински. Това просто не трябва да продължава. Трябва да се разсъждава логично, не гледна точка на близките някои дни. Що се отнася до евентуално отпадане на служебно правителство? Ами, представете ли си, ако нямаше служебно правителство, какво щеше да бъде? Дай да се върнем назад. Борисов щеше да се управлява още през няколко избора, след като вече хората бяха показали, че не го искат. След което Кирил Петков щеше да продължи да си управлява още няколко избора и това разбира се, че щеше да намали шансовете за съставяне на редовно правителство. Не служебното правителство е виновно, че нямаше редовно. Късогледството на политиците е виновно, защото ние това правителство, което имаме сега, можехме да го имаме още преди година, година и половина и аз апелирах и много колеги апелираха за това още тогава. Благодаря ви. Поред мен стимула обаче, ако нямаш служебна власт, управлява противника, срещу който ти си спечелил избори, стимула е огромен вече да поемеш властта в ръцете си. Значи, ако беше така, както казвате, тогава управлявайки противника, щяха ГЕРБ да бъдат принудени... Нямаше да остават Продължаваме промяната да управлява ГЕРБ толкова дълго. ГЕРБ да се принудят да управляват с БСП, примерно, и ДПС, което е отвратително правителство. И добре, че направихме това в момент. По-отвратително от служебното на Радев нямаше. Това вече е спор. Хубаво е, че не стана така разнобой в мненията и позициите. Това е много важно, между другото. За съжаление, обаче, времето ни приключи. Аз ви благодаря, че бяхте тук и ще ви очаквам да продължим този разговор много скоро. Реклама, уважаеми зрители.